Hallo Leute, wir machen... Okay. Добре почнах, нали? Years later. Днес ще пътуваме за Слънчев бряг и малката, понеже аз се опитвам да снимам клипове на немци. Защо не ги снимаш на български? Днес тръгваме в 3:30 сутринта. Се опитам да снимам абсолютно всичко. По принцип, когато съм в лошо настроение, не снимам абсолютно нищо, а това са 90% от живота ми. Затова не качвам абсолютно нищо никъде. Да се опитам, за да може да остане като малък спомен. И за да може да го гледа Никол, примерно, или? Колко години си? На 10. Да, Никол е на 10, но ние като приятелка, която е на 70. Къде тръгна Никол? А това е Вероника. Ами, здравей! Какво ще кажеш? Ми да. Това ще го снимам за тебе. Тя и Никол прави такива клипчета. Така ли? Да. Същи ли са? Значи ще сме колежки. Окей. Какво ще кажа за клипа? Супер е. Вероника, не си давай толкова много зор, защото те крака ти ги направи по-хубави от ръцете. Няма да се затворим. Да се отвори, бе. Ще трябва да заседнеш, как? Вероника, май ще трябва още един куфар. Не, бе, това е Сигурна край. ли си? Край. Това ли Билове, вече? дрехи, с пижами, дискотеки, нормални сиромашки дрехи, сиромашки ръки, чорапи, 3 преси, всичко по 3. Така. Добре, супер, айде. Овчета. Чушки, кюфтета, картофена манджа, не знам, салата. Гутен Морген. Включвам напрежението си. You can't take the pressure. Спала съм с за 20 минути на климатик с мокра коса. Супер. Имаш ли кърпа? Не. Нищо не са. Котката! Той вече е тук. Той е лечал, Аудиторията, брат, хубава тениска за моренеси. Аз не го снимам. Какво поправиш? Еми да! Каталонците! Еми да! It's the little things that get me high. Won't you come with me and spend the night? Включи ти за влога. You Да and има I. гледани, аре бе. And if it's meant to be, then that's alright. It's the little things that get me high. Поне знаеш ли какво правиш? Ама ти ли каза? Казаха ли ти? Да. Аз са ги пара равномерно. Защо? Кое? Защо спряхме? Аз не разбрах сега. Да ядат? Да гаса тогава. О, окей.
Брат, аз не ще го изпреварвам, защото да не мога да стигне царевица, бе. Защото ако изпревара и вие останете отзади, ще се намерим. Знаете пътя, ама. Дай баницата! Баницата не е в моята кола, брат, лъжата. Ама не е в моята кола, не си, лъжата. Още аз. Кола зад нас. Гората отиват към Шипка, брат, аз не знам. Той момчето каза, но няма вода ли, какво каза? Да, ние преди малко. Яви? Ето улиците! Къде ще ти улиците? Да не си стрелчи само. Това не е като нас, това е бразилец. Опа! Имаме вечай. Оп, първичка! Айде, шарата! Това беше голямо спиране. Вратарско спиране. Я, браво! Аз едно време на годините само вратар му остава. Това ми личи. Това най-дебеля с закона на морфи. Брат, искаш да изправи колко ти скарам. Да варим да ви поставам. Скарам ли сте ми? Я най-добре. Айде. Much later. Endlich da, wirklich, endlich da. Добре работата! Bella pa' que grita, bella pa' que grita, no quiero nada.
И сме едни наркомани в гората без нож. Държиш ми респект, маняк, ще му уважаш. Oh mein Gott, wir fahren jetzt einfach nach Hause. Fahren? What the fuck, wir gehen einfach nach Hause. Ey, 1 Kilo. Аре, ти с Паркинсон ли си? Сега си влогвала, брат. Ще купя за теб света, защото си най-добра. За тебе всичко мамка му е топ. Care Жоро Вълков за тебе, за Жоро Милионера и компанията, за Кирил Разли. It was at this moment that he knew. He fucked up. Вероника ще опитва нова храна. Аз нямам нещо такова. Харесва ли ти? Вкусно ли ти? Иди ли ти? Познаваме ли? Много добре държате, господине. Е, тази, къде се запознахте? Запознахме се на дискотеката. Супер! Без на пиене. Само на пиене, нали? Има ли руси? Какво дали има? Руси. Руси не съм виждал. Така ли? Кой е руси? Как? Какъв масаж желаете? Италиански, филипински, тайландски? Добре, няма проблем. Почваме сега. Life is good! И ще докараш.
Ще търса. Много нежно го целуваш, бе. Ой, на мама, момче. Затушото, Марко. Evo li ono, diko tok. Su nam 12 časove povede. Той е дигнал първо. На сватба. Знаеш ме да макар ли? Това сватба, той е дигнал като... Моето момиче е мис България. Ево, прави това. Ба, много задръсен Джок. Ба, той Джок твика, отивам да ги ебай, да се влюбва и приключва си. Ти моля ли си такъв на салам? Той се влюби просто тут казвам сигурен. Ба, ти от това охраните Secret се знаят, значи смете колко свирки е правил преди години. Какво да е правил? Съм няма 18, няма проблема. Челвака с... Ai, capta, senhor! Hello? Ето го видео вече. На мен не виха платери, тя е видео вече. Така отиваме и ние не знаем къде отиваме, както всяка вечер. На плажа. Ей, забравете за ня... Hallo Leute. Мръсния гварус. Звукацио.